През тази година, благодарение на упоритата работа на треньори, инженери и конструктори, броя на зоните и маршрутите за катерене в университетската зала се е увеличил 5 пъти спрямо 2016. Ние имахме подобна стена за катерене, но сега това, което виждаме, е съвсем друго. Доста по-голямо, с много повече възможности за тези, които обичат да практикуват този спорт. И се надявам, че по този начин ще дадем още една допълнителна възможност на нашите студенти, а и на всички, не само на студенти, всички, които идват тук и са любители на скалното катерене, да могат да го практикуват. Така че сърдечни благодарности към нашите дарители, спонсори и да си пожелаем успех и високи спортни резултати. В процеса на модернизацията на залата са осигурени най-новите технологии и дизайни в катеренето. Имаме три основни дисциплини при нас, които са скорост, стената зад нас, където отчитаме времето на хората, трудност, където хората катерят по труден маршрут до определено разстояние, както и на таваните, така и в надвесите, и дисциплина болдър, където се катери на стена до 4 метра и се пада на дюшеци. Всички могат да посещават залата по катерене без ограничения на възраст и тегло. Уменията са много силна физическа подготовка на децата и не само на децата, на всички хора, които желаят. Спортът е индивидуален, тъй че няма значение кой човек идва при нас, просто идва, поемаме го и той почва да се развива спрямо неговото физическо и физическа и психическа подготовка, защото някои хора ги е страх от високо, катерят по-наниско и развиваме много тялото и освен това също ни изгражда като спокойни хора, защото докато се борим в кавички за живота ни, това много разтваря психиката и ни изгражда като спокойни хора. Съоръженията са изградени с доброволен труд, лични средства на треньорите и дарения от граждани.